трябва да се поставят граници и човек да си планира дори и времето, което му е за оперативна работа. Т.е. седенето на компютър, отговаряне на имейли и конструктивните неща също трябва да са в определена граница. Защото иначе във всеки един момент някой има какво да те попита, какво да ти каже, това нещо те разсева и те отклонява от основната цел. Затова поставите граници и блокове кога, какво вършите. И не позволявайте хората и нещата, които на всеки му е важна неговата си работа, за вас трябва да е най-важна вашата си работа. Добро утро в една нова серия и в един нов ден. Днес имаме да обикаляме по обектите. Отиваме да закачаме, надявам се, едни лампи в апартамента с високите тавани, което е финалният штрих, който се забави, който скъси живота ни с по някоя друга година, но всичко ще бъде наред накрая. Монтираме и мебели в апартамента, разрушения, и там се надявам нещата да се случат най-сетне, така че моля ви, стискайте палци и дано съдбата и силата да е с нас. Хайде! От сутринта съм се замислила за управлението на личното време и как се постигат успехи, как се постигат резултати, когато жонглираш с много дейности. Много често ме питат, това беше скокче, тинг-данг. Много често ме питат как се оправиш с три деца. Всичко е план и организация. Факт е, че нещата се променят във всеки един ден, всяка една минута, случват се неочаквани неща. Тук вече влиза умението да се адаптираш с ситуацията, да не изпадаш в ужас, когато нещата се променят или не са по твоя план, и бързо да компенсираш с нови планове. Управлението на времето всъщност е нещо, което върху което продължавам да работя. Не мисля, че съм успяла тотално да го овладея. Например, последно време по-рядко закъснявам. Това също е един аспект, едно нещо, върху което работя. Ами още една лампа. Нещата не се случват точно както трябва по Коледа и сроковете някой път, нали, но нали се адаптираме в крайна сметка. Или поне се опитваме да се адаптираме. Златко Шехаджията. Аз ще иска сигурно хонорар да го снимаме. Планиране. Фокуса. Когато знаеш каква е главната ти крайна цел, когато успяваш да планираш визията за как трябва да изглеждат нещата накрая, много по-лесно можеш да организираш стъпките, по които да се придвижиш до тази крайна цел. Не говорим за ежедневието, говорим за мащабните неща. Как всъщност искаме да се развием и как ще стигнем до тази си цел. За мен планирането, както вече съм изподелила, е нещото, което ми помага да управлявам времето си. Добрата комуникация с хората, честността, както и да звучи това, когато всички са наясно каква е ситуацията, тогава много по-лесно се взимат решения. Дайте ги докараме до едно и ако трябва ще ги отпуснем. Чакай малко. 30. Ама другите са по-малки, топките. Златко, 25 са външните, 20 са е тези. Но за да се движим напред, за да се развиваме,
трябва да подреждаме приоритетите си и когато нещо не е по нашия план, бързо да адаптираме подхода си и времето си. Сам на сам да пусне и да и острова самия даже да минава през него и с рогледката да го фиксираме лазерно. Да, въпросът е, че според мен е тук розетката на тая лампа трябва да влезне в правата на тези, на етия, да. Ето тая ос да падне. Сам 74, е тук. 3 грама на експеримент. Къде го кажа? 84. Ако искаш, може да го отворя, може да го дизе. Разделичи ли му? Не, баки са. Растенят, как съм разделичил. А, окей. Това ти е. Може да бръдеш по 10, страни стоиш със 6. И така е да бе. Да, така ще го направим. Защото то пък спрямо шкафовете ще ми е симетрично и ще е окей. Спрямо другите лампи ще е окей. Да? Решено. Когато имаме да свършим неща, трябва наистина да ги степенуваме, кое е по-важно, кое е приоритетно и тези неща, които не са ни приоритетни, да останат извън борда, т.е. да планираш най-важните с предимство и тези неща, които ти губят времето или които не са толкова важни, да останат в изолация. Приятели, закучи се работата с тия лампи, деня си изтече, а пък... Абе не, нищо не сме свършили, но не успяхме цялата работа да свършим. Но някои неща явно им трябва време за да станат. Буквата път съм застанала, но всички се уморихме безкрайно вече. И имаме реле проблеми, обаче още маничко. Маничко търпение. С две думи, залепна ни релето. Ама наистина ни залепна релето. Нещо се прецаках релетата, не знам какво остана. Монтажа ще продължи и утре, защото не можахме да свършим в днешния ден. Честно казано, такива дни много ме изморяват, защото се опитвам да си планирам нещата и колкото и да бях планирала, че ще имаме монтаж, не планирах целия ден да прекараме в присъствие на монтажа. Обаче пък нямаше как, защото във всеки един момент трябваше да се взимат решения, колко да е високо, как да застане и така нататък. В името на красотата, така, инвестирахме един ден в това да нагласим височините на лампите. Сега обаче, макар и в завършъка на деня, отиваме до апартамента, който кръстихме работно разрушение, но той вече е съграден. Днес монтират мебели. Без мен, както стана ясно. Обаче все пак ми се иска да видя... Мисля, че са успяли с вратите. Отиваме да видим какво е станало. И там монтажите ще продължат и утре, и понеделник. Но за добро. Хубавите неща стават бавно, защото трябва да бъдат добре помислени и да им се обърне внимание. Не може бързо. She's my what? Добре, а какво? А тук, а това как ще го скрием? Това. Кое е това? Ето,
после ще сложим такова. Цяло парче ще сложим така парче. Само че може ще да го сгърнем, знам дали ще го прегоре в това, ще го видим после това. Мисля едно парче, което ще скрие това, то ще легне пред вратата. Аз така правя просто, за да не спира светлината. Не за друго. Тя говори за такива barn doors. За тези плевня. На колелцата. А тия къде са като релс? Да, обаче това, за да го вземе, трябва да вземем два механизма, защото те в един комплект са релса с две такива. На теб ти трябват четири такива. Ще го донеса парчето тук. А тук трябва да вградиш лампата. Да, тук трябва да има грамотевицата. Да. Да. Ема тук после като сложим, ще видим каква е грамотевица, ще я пиша, ще я бележа къде, да, ще взема лампата и като занесем при тапицера, ще преценим дали трябва да слагаме нещо или мога да вържим така да стои. Момент да затворя вратата. Ама ми да пробиваме уличката. Очевидно все още няма гардероби, но пък имаме тая вълшебна врата, която, както преди няколко доста вече серии ви разказах за онази врата, тази трябваше да повтори линията, фигурата, височината, цвета. До тук мисля, че момчета се справят чудесно. Въпросът е в крайна сметка да довършат всичко един ден. Още малко. Още малко търпение, обаче става вълшебно красиво, наистина. Дойдох до офиса, просто е петък след обед, петък вечер е. И аз, както стана ясно, не свърших никаква административна работа, така че малко имам да отговоря на два мейла. В нашия си офис. Пачкам като животно до късни доби. Е, приятели, днес беше пример за препланиране и приоритизиране на задачите. А именно, трябваше да се справим с монтажа на тези лампи. Колкото и да си представихме, че те е лесно и че те изобщо не са много, е, отнеси предостатъчно време, утре даже ще довършим. Но пък в името на красивия интериор, така е. Нямам търпение вече да ви представя този интериор в цялата му красота и блясък. Съвсем малко детайли оставят, за да може това нещо да го направим. Така че задайте да остана малко. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили, защото новите интересни серии тепърва предстоят. Все пак, нали знаете, нова година, още по-високи амбициозни планове имаме. Споделете видеото с своите приятели, коментирайте отдолу, много се радвам на вашата активност в коментарите и ще се видим отново следващата неделя в студио Шкафа. Чао!